да ви представим новата обновена формула на горивата Shell V-Power. Това е чудесен повод да съберем тук в залата на едно място по-голяма част от служителите, които работят всеки ден в търговските комплекси Shell. Предлагането на висококачествени горива е основен елемент от ангажимента на Shell към клиентите. Защото знаем, че горивата не са еднакви, ние сме отдадени на това да предлагаме по-добри горива, да обслужваме клиентите си по-добре всеки ден. Двата вида гориво, и V-Power и V-Power Racing, използват новата технология за намаляване на триенето. Най-кратко казано, тя спомага двигателя да работи по-гладко, да се върти по-гладко, по този начин освобождава полезна енергия. Първото впечатление, което остава човек след като си зареди с новото гориво, е лекотата, с която започва да работи двигателят. С това гориво Shell много ще помогне на всички нас. Дами и господа, Марк Женев. Ferrari и Shell работят вече дълго време заедно, така че това е най-вероятно най-успешното партньорство в Формула 1 изобщо. Доброто гориво може да ти даде възможността не само да изкараш по-дълго на пистата, но например, както и с V-Power, имаш по-добра реакция, по-бърза реакция на двигателя и като цяло по-голяма мощност. И голяма част от помощта при това е технологията за намаляване на триене. Всичко това помага за издръжливостта на двигателя, тъй като го поддържа чист. И технологията от Ferrari знаят, че заради Shell ние постигаме тези три неща в двигателя. Искам да попитам, ако той е форкорт асистент, има 5 секунди за да грабне клиента, какво ще каже за новото гориво V-Power? It's a really sports car and I will go more into the power advantage. Ще говоря за мощността, която дава много. If it's an older car, I would say... По-стара кола, ще му обясня как V-Power прочиства двигателя. Понеже имам две деца, на Алфа Ромео Комби, за цялото семейство. Мазерати и Конфорти за мое лично